Значи, тук много сте тропали цинчето, ама глупости. Сега нещо. Като много грозен пиши налично. Не. Да, аз пак да прочитам. С Ким голяма симпатяга си ми мерси. Ама тая Христина е отвратителна. Да, наистина по някакъв път не мога да я понасям. Досадна е, ама готина е. Отвратително грозна. Какви грозови човек? Си Руса, грозен. значи първо, руса е. Бомба. С сини очи. Какво искаш? А краката й! Майка! Пръска ги човек. Тигари. Бомба. Сигс бомба. Добре, аз съм тигър, тя е котка, ама е много яка. Много. Не тропайте, не дейте, готина е. Не си имате работа с мен. Да. Това тук наистина става лоша, ако си отива. Аре, да пратим. Чакай и следващото има още едно. Да, има още едно. Къса ги, така че ако възличите. Да, както съм се надъхала на нова. Това не е друго. Не ме интересува. Да, да пратим.